И технически затруднения с излъчванията и затова използваме сега в момента телефона. Но ще бъдат регулирани. Умишлено е така. Има една характерна черта на Исус, която от всички останали, Исус има много характеристики, но може би тази е много недостатъчна в нас. Ние като Негови последователи се опитваме да поддържаваме, да бъдем като Исус и точно тази явно може да липсва в много от нас. Преди едно известно време разглеждахме темата дружелюбието на Исус. Не знам колко си спомняте от вас за тази тема, че Исус е изключително дружелюбен и приятелски настроен към всички, с които общуваш. Надявам се, че колкото повече време прекарваме с Исус, толкова повече и ние ще бъдем такива, дружелюбни. Особено с хората, дори и със своите врагове. Исус казва, обичайте враговете си. Но днес искам да поговорим за тази друга характерна черта, която също е изключително важна, каквато е и дружелюбността на Исус. Със сигурност ние живеем в едно крайно невъзпитано време, едно крайно невъзпитано поколение. Виждате, сега се обсъжда и темата дали да не се въведе религия в училище, за да могат да бъдат възпитавани младите, защото те нямат почит, нямат уважение. Това се оказва сериозен проблем и много често доста липсваща характерна черта във всеки един от нас. Озаглавил съм я като почтителността на Исус. Искам да поговорим за тази характеристика на Исус – почтителност. Докато четем Новия Завет, със сигурност ни прави впечатление този почтителен характер на Исус, този почтителен дух, който съществува в Него, в нашия Господ. И той се вижда не просто в едно или две изолирани дела, които Исус извършва. Или пък в думите, които Той се обръща към хората или към някоя личност конкретно и разговаря с тях. Но почтителността на Исус прониква в всяко нещо, в цялата му същност. И един от тези елементи и качества на Неговия характер, които си заслужава да размишляваме за тях. Още повече, че тя много често отсъства и липсва в нас. Какво е почтителност? Това е нещо, което се вижда в нашите чувства, които изпитваме в присъствието на онова, което е достойно, което е добро, което е красиво. То е отношение на нашия ум, на нашето сърце. Може да го наречем дори някакъв вид инстинкт на човек. А не само отношение. Инстинкт към това, което е праведно, това, което е добро, това, което е благородно, това, което е истинско. Когато един човек оцени и види такова нещо, той изпитва почит. Това идва в неговото сърце и в неговия ум. Следователно, това е характерна черта, която би трябвало да съществува във всички хора. Но в някои хора тази характеристика липсва, отсъства. И когато ние забележим такива хора и ги сравним с това, което четем в Новия Завет в отношението на Исус, става една голяма, огромна разлика, която може да сравним с връх Еверест и с Марианската падина. Знаете ли какво е това?
Това е най-високата точка на Земята и най-ниската точка на Земята, която е в морето. Хората, в които почтителността отсъства, много често не уважават нищо и не оценяват нищо, колкото и добро и прекрасно да е, колкото и съвършено да е. Те не го оценяват, не го уважават, не го почитат. От друга страна, когато ние четем Библията и когато наблюдаваме живота на Исус там, ние виждаме реално, че нямаше нещо, което да беше достойно, което да беше красиво, което той да не почиташе и да не уважаваше. И си спомняме ония негов разговор с самарянката, която беше една блудна, една пропаднала жена, с каква почит той се отнесе към нея и към онова добро нещо, което се прояви в нея. И той каза 2 пъти, правилно си отговорила, че ти нямаш мъж, защото и така нататък. Едно уважение, едно почит, едно зачитане на най-малкото нещо, което може да бъде добро, хубаво и достойно. И виждаме ясно това нещо в живота му. Откъде идва тази почтителност на Исус? Тайната за почтителността се крие основно в неговото отношение към неговия небесен Отец. Отношението му към Бога. Исус виждаше зад всяка красота, зад всяко прекрасно нещо, зад всяко благородство, виждаше там Божието лице, Божията ръка. И Исус живееше в присъствието на Бога и затова можеше да забележи във всяко нещо ръката на своя небесен Отец. Нека да видим през този час няколко примера за почита на Исус към тези неща, в които виждаше красотата и Божието лице и Божията ръка. Например, първото нещо е природата. Казва се много често, че в този свят има 2 Божии книги. Кои са те? Едната е природата. Всичко, което ни заобикаля. Когато ние четем Евангелията, забелязваме колко примери Исус дава откъде? Именно от природния свят. И това показва как Той всъщност е съзерцавал, наблюдавал природата с почит. Възхищавал се, учил се от това, което Неговия Отец е записвал в природата за своите деца, като послание. Затова не случайно Исус ни призовава именно да я почитаме, да я наблюдаваме, да се учим от нея внимателно. Знаем, че патриарха на българската литература Иван Вазов е бил почитател на Библията. Чел е Библията и знаем едно негово изказване, това не е записано, но едно свидетелство, което е дадено, че той е изненадан как тази прекрасна книга не се уважава, не се чете, не се почита в българските земи. Но това е било обяснимо, тъй като не е била толкова широко разпространена, както е сега. Но ние виждаме неговото отношение към Библията и най-вероятно той е забелязал там това отношение на Исус към природата. И самият той е бил изключително голям почитател на природата. В едно стихотворение към природата той споделя своите наблюдения, своите възхищения към това как Бог е сътворил тази прекрасна природа, природен свят. Ще ви прочета няколко реда. Може да ги видите и тук на екрана. Обичам природо в часове мирни да гледам на тебе с жадни очи. На гледки, картини, обайни, обширни, в които ръката всесилна личи. В той небо пространно, кое се пастрее, в горите високи с нежни чела, в той бляскаво слънце, що пламенно грее, морята бурливи с бездънни легла. Аз виждам
ти как си чудесна, безкрайна и колко велик е Създателят твой. И колко съм малък и твар тук нетрайна, ничтожен кат атом в твой шир и брой. Какво по-велико от твоето величие? Какво по-прекрасно от дивния ти лик? О, слава на тос, що тъй мъдро те кичи и пълни с хармония, със сладост светли. Иван Вазов е наблюдавал природата, възхищавал се, както Исус го е правил. И даже бих казал, че това отношение на дядо Вазов е всъщност сравнение с отношението на Исус към природата, като една бледа сянка към това, което Исус изпитваше и виждаше Божието лице и Божията ръка в природата. Исус посочваше на хората природата и ги увещаваше не само да я съзерцават, но и да извличат духовни уроци от нея за самите себе си. Да разбират посланията, които Небесният Отец беше вложил в природата. Разгледайте полските кремове, казва Исус, как растат, не се трудят, нито предат. Но казвам ви, че нито Соломон с всичката си слава не се е обличал като един от тях. Но ако Бог така облича полската трева, която днес си има, а утре я хвърлят в пещ, не ще ли много повече да облича вас, младежи? Съзерцавайки природата, красотата и прекрасните неща, които Бог е заложил там, Исус черпи духовните уроци и казва: имайте доверие във вашия небесен Отец, който, щом облича така една трева, която днес има, утре няма, колко повече ще се грижи за вас, неговите деца. Вижте красотата, помислете за тайните в природата. Каква е тайната в природата? Бог е този, който облича цветята. Бог е този, който се грижи. И това го изпълваше с почет. Защото наблюдаването на природата водеше Исус къде? При Неговия Небесен Отец, при самия Божий трон, при Божията любов. И това не насърчава да правим Исус. Ето един друг пример, и това е другата голяма книга, която ни е дадена от Бога, освен природата и това, което е записано в нея. Бог ни е дал и свещеното писание, Библията. Забелязали ли сте колко почтителен е Исус в боравенето с писанията? Често аз съм много удивен от вярващи хора, невярващи е ясно, но от вярващи хора, от това колко лекомислено някои хора си позволяват да изопачават, да злоупотребяват с писанията. Понякога ги изопачават и правят така, че другите, чувайки това изопачение, да отхвърлят Библията и с това да намразят и самия Бог. И съм адвентен пастор и вярвам, че Бог така ме е призовал и упълномощил да проповядвам вечното благовестие, Евангелието и тройната ангелска вест. Но от начина, по който някои представят тази вест и истините на Библията, понякога настръхвам. Понякога ми става изключително неприятно и тъжно. И точно това е целта на дявола. Неговата цел е чрез липсата на почит към писанията, чрез изопачаването на тройната ангелска вест и представянето й по един неприятен и неправилен начин, другите да ги намразят и така да намразят и отхвърлят дори самия Бог. Има хора, които пък от друга страна пренебрегват писанията толкова, че сякаш тези писания не съществуват. Няма ги. Бях в една църква, където наблюдавах как хората изопачават нещата, така че реално осъзнах, че основната ми работа трябва да бъде да науча хората и да говоря с хората, да ги убеда, че има толкова много неща, които реално не ги пише в Библията, а те ги вярват и ги практикуват.
и не са правилно изопачени. Бяха възприели всякакви човешки традиции като едни Божии заповеди. Считаха, че тя ги има в Библията. И както казва Исус, като цитира Стария Завет думите на пророк Исаия, напразно ме почитат, като преподават за поучения човешки заповеди. Това беше реалността. И трябваше да убеждавам хората, че тези неща, които ги вярват и които ги практикуват, са човешки заповеди и ги няма в Свещеното писание. Бях и в една друга църква, където пък беше точно обратното. Много интересно. Уж бяха християни, уж четяха Библията, но като наблюдавах, забелязах, че основната ми работа всъщност там трябва да бъде да уча хората, че има толкова много неща, които ги пише в Библията, а те не ги практикуват. Правеха и допускаха в живота си неща, за които писанието беше категорично. И дори с цената на един личен дискомфорт, трябваше да се опитам да науча тези хора на това, което пише в Библията, за да не се окажат един ден като онези, за които Исус каза. В онзи ден мнозина ще ми казват: Господи, Господи, това са вярващи хора. Не в Твое ли име пророкувахме, не в Твое ли име бесове изгонвахме и не в Твое ли име правихме много велики дела. Не само са били вярващи хора, но те си мислили, че служат на Бога, че работят за Бога, че правят велики неща за Бога. Но тогава ще им заявя: аз никога не съм ви познавал, махнете се от мен, вие, които вършите беззаконие. Или пък думите на Исус: защо ме зовете Господи, Господи, като вярващи хора, и не вършите това, което ви казвам. Има толкова много неща, които ги пише в Библията, а вие, казва Исус, не ги вършите. Исус никога не е подхождал към Святото Слово с непочтителност. Той заяви, че писанията не могат да бъдат променени, нарушавани, изопачавани. Божието Слово, написаното, не може да се наруши, казва Исус в Йоан 10 глава 35 стих, говорейки на фарисеите и законоучителите. Ни една йота, ни една точка от закона няма да премине, няма да падне. На всяко изкушение и така човешко възражение Исус отговаряше с какво? Писано. Къде е писано? Свещените писания, Божието Слово. Много често той задаваше този въпрос: не сте ли чели? Къде да са чели? Свещените писания, Библията. Така винаги показваш именно тази почит към писанията, като един Божий глас, даден за хората, който те трябва да слушат и да слушат. Нямаше как Исус да има почит към Отец, а да няма почит всъщност към Библията и Свещеното писание. Затова нека вие и аз да приемем този дълбок и необходим урок от отношението на нашия Господ. Нямам предвид, когато вземем Библията, ние да се отнасяме като към някакъв идол с нея. Като към някаква вещ, на която ние трябва да се покланяме. Не, това нарича се фетишизъм. Почит към вещите. Обожествяване на предмети. Или да възприемаме Библията като някаква магическа, заклинателна книга, от която може да вземем неща, така че да използваме като заклинание. Това не е почит. Това е глупост и идолопоклонство. Искам да се отнасяме към Библията с почит, казвайки в сърцата си: ще пазим всичко, което Исус, което Бог ни е заповядал. И само когато се отнасяме към Божието Слово по този начин, Неговото послание може да стигне до нас, да ни обогати, да ни промени. Духът на непочтителност към Библията или простото отношение като към една обикновена някаква книга ще ни лиши от онези благословения, които Бог е приготвил за нас чрез Библията. Друг пример за почит
към Божия дом. Не знам дали има случай от Евангелията, друг, аз поне не се сещам за такъв, в който лицето му да е пламтяло толкова много, сърцето му вероятно да е биело така силно от свят гняв, както когато той вижда онази непочтителност, с която мъжете от неговото време са се отнасяли към дома на неговия небесен Отец. Той не можеше да го понесе това и това го подтикна към едни дела, които приличат отстрани погледнато на някакъв вид насилие. Исус упражнява насилие. Направи си бич и изгони непочтителните хора от храма. Преобърна им масите, разпръсна им парите на пода и в едно свято негодование той заяви: писано е, домът ми ще се нарече молитвен дом, а вие го правите разбойнически вертеп. Мисля, че това е урок, от който ние се нуждаем днес. Вярвам, че истинският дух на почит реално ще ни въздейства и ще ни доведе до едно по-правилно, по-почтително отношение от това, което може би имаме в Дома Господи. Бил съм свидетел на всякакви крайности в църквата. Виждал съм хора, които постоянно тормозят другите, постоянно правят забележки, шъткат на хората и когато някой е дошъл с желание да сподели със своите брати и сестри, да си поговори с тях, той е много често дори изгонен и принуден да мълчи през цялото време. Виждал съм, разбира се, и другата крайност. Хора, които са дошли на църква, все едно, че са дошли на пазар. Да се наприказват и пасторът говори, те обаче си шушукат. Говорят си нещо и се смеят. Бил съм свидетел на това нещо. Дори когато съм говорил. Даже още по-странни неща. Човек, докато проповядва пастора, си отворил вестник и чете. Вярно, че е християнска мисъл четем, но това не е времето да отвори вестник и да чете. И не чува нищо от това, което се проповядва. Някой си играе на телефона и такива неща. Има време, казва Соломон, за всяко нещо. И срок за всяка работа под небето. Има време за общуване, за споделяне в молитвения дом. Затова ние се събираме заедно, да си поговорим, да си споделим неща, за които да се молим, може би просто радости, мъки, неволи, проблеми. Има време и за тиха молитва, за Божието Слово и за песни. И нека, когато идваме тук, да се подготвяме предварително. Да имаме една нагласа предварително, за да не бидат, като дойде, да се окаже, че някой ще бъде огорчен от нас. И в крайна сметка и Бог ще бъде огорчен от нас. Защото ние сякаш не сме дошли да се свържем и да бъдем брати и сестри, а сме дошли, за да се настроим и да се разделяме един с друг. Примерът на Исус ни учи да имаме едно почтително отношение към молитвения дом. И да сме готови да направим всичко необходимо той да бъде в едно добро състояние. И когато дойдем в него, не носим с нас неща, които да развалят тази обстановка, тази атмосфера и радостта, която трябва да царува тук. Затова нека да се молим, да имаме едно такова почтително отношение, да се подготвим за това. Друг пример за почита на Исус е неговата почтителност към брачната връзка. Исус е показал почита си към тази важна институция, която беше по негово време захвърлена, стъпкана в праха. За съжаление, така и днес тази институция е пренебрегната и Исус си имал дълбока почит към брачната връзка и тук отново почита му се основава на неговата почит към Бога. Вижте, брачната връзка е трябвало да се счита
за свещено. Защо? Защото това, което Бог е съчетал, човек няма право да разделя. Живеем във време, когато брачната връзка може да бъде разтрогната по каквато и да е причина. По всякаква причина. Най-честият запис е там в съда несъответствие на характер. И много просто, много лесно мъжете и жените могат да сключат след това друг брак. Сега аз вярвам, че има случаи, когато раздялата и разводът са оправдани. Знаем за домашно насилие, знаем за прелюбодейство, Исус говори за тези неща, но не мога да приема, че хората ще гледат така леко и без всякаква почет на тази създадена от Бога божествена институция. Това, което би трябвало да е отражение на хармонията на Божието семейство и дори на Божието триединство, се превръща в някакво бреме, в някакво дразнение, в някаква битка, конфликт, кавган и накрая в нещо непотребно, което с лека ръка се изхвърля в кофата с боклук. Така без всякаква почет се нарушава тази свята връзка и се потъпква Божието Слово, което всъщност е установило и укрепва. Има и друг урок, който семейните мъже и жени трябва да научим днес повече от урока за почита към светостта на брачната клетва. Това е важният, същественият, ключов въпрос. Да обичаме нашия брачен партньор. Да посвещаваме всичките си усилия на това да укрепим тези взаимоотношения, тази връзка. Да бъдем верни на брачната си клетва. Защото върху тази брачна клетва се гради реално и стабилността на обществото. Вижте как обществото се разпада. Когато няма здрави семейства, няма добре възпитани деца и има едно разложение в самото общество. Може да кажем, че върху тази връзка се гради дори и църквата. Вижте какво пише Павел. За това ще остави човек баща си и майка си и ще се привърже към жена си и двамата ще станат една плът. Това е тайна и голяма. И чуйте какво казва сега. Но аз говоря това за Христа и за църквата. Брачната институция е като една илюстрация на кое? На онова, което е църквата и Христос. Техните взаимоотношения. А преди това казва: жени, подчинявайте се на своите мъже като длъжност в Господа, защото мъжът е глава на жената, както и Христос е глава на църквата. Но както църквата се подчинява на Христа, така и жените нека се подчиняват във всичко на своите мъже. И след това допълва, да не е мъжете да си помислят: видя ли ти сега? Ето, така трябва да бъде работата. Мъже, любете жените си, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея. Така са длъжни и мъжете да любят жените си, както своите тела. Защото, казва Павел, никой никога не е намразил своето тяло. Даже да не се харесваме с коремчето или леко безформени с годините възрастта. Ние се храним и се грижим за него, както и Христос за църквата. Нека Господ да ни предпазва от едно лекомислено, непочтително отношение, безбожно отношение, което може да проявим и с което може да гледаме към брачния обект. Вижте колко интересно е, че всъщност, и това е друг пример, Исус изпитва почит и към самия себе си. Това звучи ли ви странно? Той почиташе тялото си, което е храм на кое? Святия Дух. Така ни казва Библията, така ни учи Библията. Вашите тела са храм на Святия Дух.
възприемаше себе си, знаеше, че той е изпратен от Бога. Посредникът, чрез когото Небесният Отец трябваше да се разкрие на този свят. Вярвам, че и ние се нуждаем от същото отношение към самите себе си. Да изпитваме уважение и почит към себе си. Защото много често човек не изпитва уважение към себе си и тогава той започва да не уважава и околните. Ако постоянно човек се подценява, той всъщност проявява недоверие в това, че е Божие дете, че е създаден от великия и съвършения Небесен Отец. Да, наистина грехът е разрушил нас самите, но ние трябва да уважаваме създаденото от Бога, а ние сме Божии деца, Божии творения. Създадени от уникален Бог. Създадени сме да бъдем уникални. Единствени по рода си. Имаме ли доверие в Бога, че Той ни е създал с мисия в този свят? На всеки един Бог е възложил определена задача, определена мисия, без изключение. Защо тогава сме склонни да обиждаме и да огорчаваме Бога с някаква форма на подценяване на самите нас? Разбира се, човек може да изпадне и в другата крайност, и много често това се случва, да надценява себе си и да започне да се мисли, че е нещо повече от другите. Но Библията ясно учи, който е по-виден, да не мисли за себе си по-високо, отколкото трябва да мисли, но да разсъждава така, щото да мисли скромно, според делата на вярата, които Бог на всеки го е разпределил. И затова апостол Павел казва реално: аз съм такъв какъвто съм заради Божията благодат. С Божията благодат съм такъв. Един автор казва една много хубава мисъл. Никой човек никога не постига своето най-висше, най-високо ниво, освен ако не изпитва дълбоко уважение към собствената си личност, като дар от Бог за него, като средство, чрез което трябва да служи на света. Ето как примера на Исус ни учи да изпитваме уважение, почит дори към самите нас, като Божие творение, като някой, който Бог е упълномощил да бъде Негов представител в този свят. Кои са причините за липса на почит? Чудя се, защо толкова често липсва тази характерна черта в нас самите. Според мен една от причините е, че не сме били достатъчно добре възпитани в тази посока. Знаем, че едно зле възпитано общество създава зле възпитани семейства и зле възпитани хора. И знаем какво направи комунизма за 45 години. Опита се да разруши и унищожи всякаква почит към Бога по хората. Какво беше следствието на това? Сега хората осъзнават как трябва да върнем религията в училищата, трябва да научим хората на почит, защото те нямат страх от нищо, нямат страх от Бога. Когато човек няма страх от Бога, той няма страх от почит към много други неща. Почита не е нещо, което повечето от нас притежават естествено. Със сигурност не е характеристика на младостта. И малкото дете няма естествена почит. То се обучава да има такава. Нито пък натрупваме в младостта си голям запас тинейджърските си години. Знаем какво е много често отношението на младите хора към по-възрастните, нали? Стои го това пенсионер, той е изкофял. Знаете и пък, че това им се връща тъпкано, дето има една приказка от зелена тиква, аз семе казва неща. Знаем и колко често майките са едни разглезени нехрани майковци, които получават наготово всичко. Така че те реално
не е им създадена почит към родителите и по-възрастните, защото не могат да оценят онова, за което не са се борили. Знаем обаче, че и успехът води до една непочтителност, до гордост. В постиженията си често човек забравя, че Бог е Той, който дава силата, мъдростта, здравето, а така като забравиш Бог, губиш и почита си. И ако си спомняте, предния път говорихме за умния глупак. Какво беше загубил той? Почита си, именно почита си към Бога. И в крайна сметка най-голямата причина за непочтителността, това е грехът. Грехът ни заслепява съзнанието за Бога. Грехът изважда почита от душата на човек. И човек, който няма съзнание и усещане за Бога, е много вероятно да проявява именно такава непочтителност. Защо имаме нужда от почит? Защото това е белег на характера. Тя показва какво има вътре в нас. Тя е като една сигнална лампичка, която светва. Шофьорите много добре знаете, с Ванката тая миналата седмица се борихме за една лампичка, дето светка на неговото табло. Штрак! Светва и знаеш, че има проблем. И търсиш решение на проблема. Ходиш на майстори, купуваш, плащаш за неща, които да решат този проблем, да угасне тази лампа. Сигнал за самите нас, за да разберем, че ние имаме нужда от промяна. Почита е път към Бога. Спомнете си за Моисей, първата му среща при горящия храст, или Исус Навин и срещата му с началника на Господното войско, което изучавахме сега в съботното училище. Събуй обувките си, каза Господ. Мястото е свято. Може би в нас няма почит и ако няма такава почит, в храста няма да има пламък. Няма да го има Божието присъствие. Гласа на Бога ще бъде за нас някаква глупост. Ако нямаме почит, няма да разберем нищо от Божието Слово. В заключение, накрая да чуем Исус, докато ни води в молитва. Молитвата Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име. Коя е първата молба на Исус? Не за изпълнение на Неговата воля. Не за ежедневния хляб. Дори не за прощаване на греховете, колкото и важно да е това и фундаментална да е тази нужда. Но първата молба, и тя е поставена на първо място, защото е от най-голяма важност, тази първа молба е да се почита Божието име. Това означава да бъдем подобни на нашия Господ Исус Христос. Това означава, че по този начин ще се приближим по-близо до нашия Небесен Отец. Това означава, че ще бъдем по-зрели, по-добри и по-благородни. Бог да ни помага да има тази характерна черта в нас. Това е моята молитва и пожелание. Амин. Нека в края